Здравейте! Това е обзорното технологично предаване Апдейт. Аз съм Елена Кирилова. Днес ще поговорим повече с основателя на българската компания Иландо, Станимир Бойчев, за новата инвестиция, която фирмата получи наскоро. Преди това обаче, нека направим кратък обзор на по-важните технологични новини от последната седмица. Глобалните продажби на персонални компютри са се завърнали към растежа през първото тримесечие, след две години на спад, сочат предварителни данни на IDC. Пазарът на персонални компютри е нараснал с 1,5% спрямо година по-рано, до 59 милиона и 800 хиляди продадени бройки през първото тримесечие. Така той се е върнал на нивата от преди пандемията. Наличието на способни да поддържат изкуствен интелект персонални компютри се очаква да засили търсенето на устройства. Това пък ще помогне на пазара да се възстанови от по-слабите поръчки след голямото пазаруване по време на пандемията. Според IDC, растежът през първото тримесечие до голяма степен се дължи на благоприятното сравнение на годишна база, а забавящата се инфлация също е помогнала за започване на възстановяването в Северна и Южна Америка, както и в Европа. Китайската Lenovo Group отново оглави списъка с 23% пазарен дял, последвана от HP и Dell Technologies, които държат съответно около 20% и 15,5% дял. Apple е записала ръст от 14,6% на продажбите през тримесечието и има 8,1% пазарен дял. Meta Platforms обяви подробности относно следващото си поколение чипове за изкуствен интелект. Компанията планира да ползва нова версия на персонализиран чип за център за данни, за да се справи с необходимостта от все повече изчислителна мощност за работата на продукти с изкуствен интелект в Facebook, Instagram и WhatsApp. Задачата на компанията е да помогне да намали зависимостта си от AI полупроводници на Nvidia, както и да свие разходите за енергия на компанията. Изкуственият интелект на OpenAI се пренася в Viber. Чат-приложението пуска нова функция за обобщаване на разговори с непрочетени съобщения в групови чатове. Функцията е разработена с цел да отговори на нуждите на потребителите, които имат все по-ограничено време. Идеята е бързо и безпроблемно да се прави бърз преглед на до 100 непрочетени съобщения в общ чат. Функцията става постепенно достъпна за потребителите в България, в Филипините, Съединените щати, Япония, Украина и Полша. Планът на Viber е да последват и други държави. Главният изпълнителен директор на Amazon, Анди Джаси, смята, че генеративният изкуствен интелект може да бъде една от най-големите технологични трансформации от десетилетия. В годишното си писмо до акционерите Джаси очерта визия как генеративният изкуствен интелект е следващият стълб за растежа на компанията след Marketplace, Prime и подразделението за облачни изчисления Amazon Web Services. Генеративният изкуствен интелект може да бъде най-голямата технологична трансформация от облачните услуги и може би от интернет насам, отбеляза Джаси в писмото си. Според него тази революция на генеративния изкуствен интелект ще бъде изградена от самото начало върху облака. Джаси също така твърди, че Amazon остава ангажирана да намали разходите на компанията. Пентагонът разкри, че договорът му за разполагане на терминалите Starlink на Илон Мъск в Украина е на стойност 23 милиона долара. Така най-сетне обяви конкретна сума за сделката, която въвлече Мъск в руския конфликт, понякога за негово собствено нежелание. Представител, който е пожелал да остане анонимен, защото подробности относно договора не са разкривани досега публично, характеризира услугата като жизнено важна част от помощта за сигурността, която Съединените щати предоставят на Украина. Договорът за доставка на телекомуникационните терминали Starlink на SpaceX е от юни миналата година и важи през следващия месец, посочва източникът, който не е пожелал да разкрие дали предстои подновяване на сделката. Съединените щати отказаха да посочат размера на договора, след като Bloomberg News разкри споразумението през миналата година.
От своя страна, Instagram ще тества функции, които замъгляват съобщения, съдържащи голота, за да предпази тинейджерите и да предотврати до младежите да достигат потенциални измамници. Новината беше обявена от компанията майка Meta, докато тя се опитва да разсее опасенията относно вредното съдържание в своите приложения. Meta твърди, че защитната функция за директните съобщения в Instagram ще използва машинно обучение на устройството, за да анализира дали дадено изображение, изпратено през услугата, съдържа голота. Функцията ще бъде включена по подразбиране за потребители под 18 годишна възраст, а Meta ще уведоми възрастните, за да ги насърчи също да я включат. След като обърнахме внимание на най-актуалното от света на високите технологии, е време да насочим вниманието ви към днешния ни разговор в студиото. При мен ще гостува главният изпълнителен директор и основател на Иландо Станимир Бойчев. Това е българска IT компания, която наскоро получи инвестиция в размер от близо 1 милион и 500 хиляди лева. Повече за компанията и какво възнамерява да направи със средствата ще разберем след минути. Господин Станимир Бойчев, основател и главен изпълнителен директор на Иландо, вече е при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Започваме с това, че компанията предлага доста интересни софтуерни решения, но е добре да кажем първо за кои бизнеси са тези софтуерни решения и всъщност какви клиенти имате. Софтуерните решения са насочени към доста широк аспект от бизнеси. Основното направление, в което в момента сме се фокусирали, са финансовия сектор, застраховане, банкиране, плащания. И това са значителна част от клиентите ни, като също така имаме екип, който работи за AT&T, екип, който работи в телекомуникации направление за Nokia, внедряване на техните решения в мобилни оператори. Като тип клиенти варират от малки бизнеси, стартиращи с осигурено финансиране, до средни предприятия и големи имена, като Allianz, Евроинс, Coca-Cola и от този сорт, като около половината от клиентите в момента са от България, а останалите са международни. А добре, всъщност, наскоро получихте инвестиция от 1 милион и 500 хиляди лева. Кой ви подкрепи в рамките на тази рунд? Тя компанията е основана 2016 година и до 2023 сме се развивали с собствено финансиране на акционерите, които сме основали, които сме 3-4 души, които са ангажирани в менеджмента и към момента. Но преценихме, че е време да минем на следващото ниво и потърсихме контакт с различни инвестиционни фондове в България и в чужбина и фонда New Vision 3 така намери нашето предложение за интересно. Разбрахме се за оценката на компанията и интересното е, че това е програма с европейско финансиране, която нали, парите се осигуряват от фонда на фондовете тук в България, но тя изисква и частен инвеститор да коинвестира заедно с фонд New Vision 3. Осигурихме и такъв частен инвеститор, един от нашите клиенти също реши да ни гласува доверие. Както споменахте, инвестираха точно казано 750 хиляди евро, 500 хиляди от фонд New Vision и 250 хиляди от частния инвеститор, като съответно придобиха общо към 18% дял в вече увеличения капитал на компанията. Като оценката на фирмата преди инвестицията беше 7 милиона лева. Добре, до сега какъв капитал сте набрали? Какъв размер от самото създаване на компанията до днес? Общо стават към 2 милиона лева. А за какво планирате да ползвате тези нови средства?
Ами новите средства сме ги планирали и вече започнахме да ги употребяваме за разширяване на бизнеса, повече чуждестранни клиенти и повече географски по-разпределени. Включително така гледаме към възникващите пазари, които, както знаем, развитите пазари последната година са доста в криза. Но от друга страна има много интересни възможности в възникващите пазари, emerging markets. Натам сме се насочили. Това е едно от нещата. И другото е за увеличаване на персонала, който основно в момента си е в България. Имаме офиси в 4 града. В София ни е централата. Имаме в Шумен офис, в Стара Загора и в Пловдив. По принцип стратегията ни е да наемаме из цялата страна нови колеги, които да поемат задачи по проектите, по които работим. И също така, аз споменах някои от технологичните направления, в които сме навлезли. Искаме да специализираме и в още такива. Имаме сега доста интересно партньорство. Сключихме наскоро с турска компания, която има решение, Core Banking решение, което е много подходящо за нововъзникващи банки в такива неразвити пазари, защото много бързо може да една банка да стане функционираща с най-съвременните технологии за такива решения и да излезе на пазара, без да е необходимо с години да се работи по тая тема. Казахте, че около половината от клиентите ви са от чужбина. Щом поглеждате към тези тепърво развиващи се пазари, кои ще са предимно в фокуса ви в самото начало? Ами, доста така амбиции имаме към Великобритания. Сега имаме първа лястовичка клиент в Германия вече от 2-3 седмици и то можем да се похвалим с Алианс Германия, което е доста така го разглеждам като сериозен пробив. И с тези наши турски партньори сме се прицелили в една страна, която я чухме за първ път тук преди няколко месеца, която се нарича Гайана. И там, да, наскоро откриха петрол и там има нужда от такива банкови решения. Това е също интересна дестинация. Близкия изток, също в Африка, някои държави са ни в полезрението. Добре, казахте, че ще увеличавате екипа си, включително в България. Колко души планирате да наемете и за какъв срок? Да, ние в момента сме около 50 души, като по бизнес план и това, което сме поели ангажмент към инвеститорите, в следващите 4 години плана ни е да достигнем до около 200 разработчика. Като по принцип ние имаме дъщерно дружество в Великобритания. Регистрирахме преди една година с цел да подпомага на влизането там на пазара. Той е в Манчестър. Там имаме доста интересни разговори с университетите. Планираме да наемаме и в Великобритания колеги, които да не са само sales, а да и да работят по проектите. Тоест, целта е организацията да стане по-международна, да не е само българска компания, а просто да стане наистина интернационална. А у нас предимно разработчици ли ще търсите? Основно да, но имаме и други позиции. Те, общо взето, вече всички отдели, които има една класическа фирма, ги имаме образувани, но някои отдели се състоят от един човек, така че ще имаме разширяване в много направления. И в човешки ресурси ще ни трябват повече хора, които да подпомагат наемането, и в администрация, в техническа поддръжка. Ще търсим също хора с опит като банкови служители в банкирането, не задължително с опит на разработчици, защото при внедряването на такива банкови решения важно е да разбираш наистина бизнеса
не само да можеш да разработваш. Отвъд това дъщерно дружество, което имате в Великобритания, през тази година планирате ли отваряне на друго? Ами, за тази година не сме планирали, но общо взето то е логично, когато почнеш да имаш клиенти в даден пазар, да направиш такова дъщерно дружество. Може би следващото би било и в Щатите, или ще видим откъде ще почне да идва повече бизнес. Просто защото клиентите се чувстват по-комфортно да сключат договор по локалното законодателство с локална фирма, която и знаят адреса, могат да я открият. И така, мислим, че това е правилният начин да се процедира. Казахте, че имате офиси в други места в България, включително в Шумен, в Стара Загора, в Пловдив. Какво предимство ви дава това пред други компании, след като много голяма част от IT бизнеса е концентрирана именно в столицата? Да, това е така наша идея. Първо, че в следствие на COVID той малко се деконцентрира с дистанционната работа. Много хора се така повърнаха по родните си места. Искаме да им дадем възможност да работят по хубави и интересни проекти за добър работодател, без да си сменят града. По принцип, мнението ни е, че като цяло бизнеса ще се върне към по-скоро офисна работа. Ние в момента работим 4 дни в седмицата от офиса. Един ден всяка седмица може да се ползва за отдалечена работа от служителите, но като цяло държим на това да се виждаме, да комуникираме и като хора, не само да чатим и да правим видеоразговори. И това е много важно, за да се изгради екипният дух, да знаеш за коя фирма работиш, да си познаваш добре колегите. И също е важно, много разчитаме да вкарваме млад талант в компанията, за да може да расте. Няма как да почнеш в едно поприще и да почнеш изцяло от къщи. Може би има как, но това са изключения. Хубаво е да си в работна среда, когато си започваш кариерата. Това означава ли, че в тези нови работни места ще имате джуниор позиции? Да, със сигурност. Доста разчитаме на... И винаги ми е било това тезата, че трябва да се вземат млади хора, които да се развиват и да навлизат и да растат с компанията. Това е по принцип най-сполучливите служители винаги са били от този тип, които са тръгнали с компанията. Имаме такава история, имаме хора, които от 2016 са с нас и си растат с фирмата. Което е чудесно, защото в момента доста компании в IT-сектора освободиха хора и е все по-трудно за хората, които те първо прохождат в тази професия да намерят работа, така че може би при вас ще успеят. Да, ами то беше малко и така доста тактически подходихме и с инвестицията. То е и стратегически, и тактически. Идеята не беше, защото 2023-та наистина беше кризисна година за нашия бизнес. Успяхме да задържим резултатите от 2022. Ние 2022 практически удвоихме бизнеса. 2023 успяхме да го задържим на същото ниво. Идеята беше да имаме свеж капитал, който да ни позволи сега, когато има съкращения, ако и когато, защото неминуемо ще има нужда от дигитализация и от софтуерни решения, когато се отприщят нещата като продажби, ние да имаме свеж капитал, който да ни позволи да наемем бързо, може би и част от тези освободени хора. А винаги сме разчитали на младшите кадри. Защото, нали, ако ти дойде бизнеса и ги нямаш хората, няма как да го поемеш проекта. Нали? Той малко е като въпроса с яйцето и кокошката. Нали? За да имаш хората, трябва да имаш какво да работят и бизнеса. Обаче, ако ти дойде нов проект и ти си утилизиран на 110%, нямаш никакъв начин да го вземеш. Добре, приключвате първото 3 месече на годината с тази инвестиция, което е чудесно. Какви са очакванията ви обаче за инвестициите в стартъпи тази година на фона на доста сериозната суша, която видяхме през последната година и половина? Ами, мисля, че има... Тук в България се развива добра стартъп екосистема. Аз съм и член, нали, като индивид на Bulgarian Angels Club.
И периодически гледаме презентации от млади компании, стартиращи компании. Идеи има и финансиране, според мен, се намира. Може би ще бъде малко по-селективно, но тя, българската нация, винаги е имала идеи и така ярки личности надарени, така че съм оптимист, че нещата ще се дойдат на място. Бяха поискривени, нали, след COVID и всички тези пари, които се изсипаха на пазара. Тръгна това изкривяване от Америка, от Европа. Неминуемо стигна и до България. Разбира се. Но нещата ще се нормализират. Страхотно. Благодаря ви много за приятния разговор и ще се радвам отново да ми гостувате. И аз благодаря. Мой гост беше Станимир Бойчев, основател и главен изпълнителен директор на Иландо. Така слагаме край на апдейт за днес. Гледайте ни отново утре. Започваме точно в 19.30 часа. А сега останете с програмата на Bloomberg TV България. Thank you.